единствената Твоята любов, на кожа и кости стана. Твоята любов, отдавна да спя престана. Разбирам добре, че трябва да спре. Сега всички много силно. И до мен е твоето място. Но питам Кой? след новина е нещастен. Кой те познава? Всеки ден и всяка рана. Кой отгоре има тези любовта няма. Че умиране не има, но казване да няма. Момичета, ще ви помогна да бъдете малко по-мирни, нали? Айде!